Здравейте, имам честта отново да предавам за вас от поредицата за билд-ордерите. В миналите две издания говорихме за USA и за China, сега е ред за GLA. Нека да видим как изглежда билд-ордера там. Разбира се, отново работниците могат да бъдат пуснати по време на зареждането. Ето сега, може да си пуснете работници. Стандартен билд-ордер е с барака по средата. Фащате си първия работник, пускате барака. С работника, който излиза от главната база, отивате на Primary Supply. С другия работник, втория от главната база, отивате за тунел по един от фанговете. Няма значение дали е лев или десен, по-нататък вече ще правите разлика. С другия работник отивате за другия supply. С следващия работник отивате за тунел на supply, пускате си терористи по средата с тунел. И още един работник, който е по желание вече, но аз го правя, с който си пускате тунел на Primary Supply. Правите си War Factory, което задължително е отзад на supply. В нашия случай от горната страна, ако играете долу, ще бъде ето тук. И общо взето е това. Взимате си количките, осигурявате някакъв натиск, не забравяте, разбира се, си пускате работници и е това, общо взето. Разбира се, с GLA има доста големи разнообразия в началото в този build order. Някои хора предпочитат да дават по-малко работници, специално един от работниците, който отива за този тунел на Secondary Supply и съответно с работника, който си построяват supply, си строят и тунел. Това, разбира се, спестява и пари и общо взето можете да направите по-сериозен ръж с два техника с базукари и терористи, но от друга страна, ако играете срещу USA, да речеме, може да си навлечете големи неприятности, тъй като с едно хъмви може да ви спре supply или евентуално ако играете срещу USA, който тръгва на 3 дозера, може с единия дозер да отиде на unsave и да ви спре unsave, което е доста неприятно. И така, благодаря ви за вниманието и до нови срещи!